Здравейте на всички, намираме се в Шумен, в нашия магазин. Адресът е Калякара 21, както знаете. Днес с Марто ще ви представим нашите най-нови продукти, които сме направили специално за вас, за тези, които нямат достатъчно време или се чудят какво да сглътнат. Направили сме мирханджийски кебаб. Свинска плещица добре нарязана, с лук, пиперче и моркови. Това е напълно готово, слагате си го в гевече или в тигана и за половин час е готово за консумация. Сега Марто ще ви каже и за другите продукти, които сме ги направили. Както така сме приложили с най-различни маринати, с домашни, без всякакви консерванти, с както на пилешко, с свинското. И като цяло това е бързо, лесно и вкусно. Идваш, взимаш, слагаш. Както се казва. Знаете къде се намираме. Тези продукти може да намерите в нашите магазини в град Добрич, в град Шумен. Адресите ги знаете, ще ги публикуваме в това видео. Очаквайте и още такива подобни видеа за много нови продукти, които са предназначени за скара и за барбекю. Те ще бъдат позиционирани в нашата партньорска мрежа, също ще откриете информация по това видео. Очакваме ви!